Проектът „Да споделим традицията“ се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община, Програма Европа 2025 година от Фондация Кацарци с партньорството на район Панчарево. Скъпи приятели на традицията, на 7 и 8 септември на плажа край Панчарево, на една много хубава поляна, се събрахме, за да се учим на български народни танци, да месим хляб, да се учим на български народни песни и на добруване. Наши лектори бяха в изпълнителското изкуство Божидар Златков, в танцовалното изкуство майсторката на хубавите шопските стъпки Ралица Иванова, Маргарита Петкова ни учи в продължение на 2 дни как да месим шопски хляб, а Ивайло Иванов ни научи как да си приготвим домашен качамак.